Здравейте, потребители на YouTube, тук сме Деспри и Газманки 123 или М2211. Днес снимаме на Heroes and Generals. Тази пипът по-плотни. Ходи набе. Им къде го се накачи. Да, отиваш. Не! Може да как. Вярно си е. Хайде, пастара, тъй каяра. Дарай! Играме към това. Yeah, feel good. Дига. Така, бързо трябва да вземем бето. Четирима турчини сме в момента. И всички дойдохме с моята кола. Твоята грозна брашна. Твоята е същата. Не знам. А сега къде оставихме колата? Отзад зад къщата. Къде по-точно? Гледай ми моите ми. Аз се спомням от другата страна. Да, зад къщата. Зад тази къщата. Ма базуки. Да, тръгваме към къде? Да, навигатор. Навигатор. Включи картата. Кърпукова, да. Карай, че Кърпукова. Има река, така. Спечелих малко положение. Да. Добре ли така? Германци, там! Не там. Видяме се там. Сливай. Чакай да махна на мен. Добре, под тебе. Да, видя го. Под. То обаче как си беше скрил? Добре, аз съм колата, ти си... Ама и аз си взех кола. Ти под ми. Аз си съм моята. Това беше тук. Само ми те утрем. Да, това беше страхотен. Дай, тук за тебе, дай назад. Ти ме смя, човек. Там нещо се ходи. Къде? Тук има нещо за дефенс. Какво е това дефенс? Така са генералите, Виков. Те са пълни скоти. Нашите генерали. О, гледа! Към зениската. Пълна. Това е отгоре от нашата. Ама не от нашата бе. Да стане трябва да гледам към небето, когато карам. Не от нашата са. Тъм. Нищо невъзможно. Ох, извинявай, Марк. Yes! Тази! Тази колата какво? Ето, тук на стала. В растите до дървото. Не видях твой храстник. До дървото, нали, трябва да каря, тук и без мапа. Те са едни големи селски, големи тихови. Не гади!